Министърът на отбраната Николай Ненчев заяви след заседанието на Министерски съвет, че българската армия ще окаже логистична подкрепа и поддръжка в опазването на границата ни с Турция. Да, предоставихме вече и списък с всички възможности, с които Министерството на отбраната разполага. Ще окажем пълно съдействие. По начина, по който означава високопроходима техника, фургона и всичко останало, от което има нужда. Министърът на отбраната уточни, че военнослужещите няма да патрулират по границата. Относно предстоящото посещение на генералния секретар на НАТО Йенс Столтенберг в България, министър Ненчев коментира, че това е знак, че на страната ни се гледа като на надежден съюзник. Точно обратното. Преди няколко дни се коментира, че след като никой не идва тук, това е знак, че нещо не е наред в нашите отношения. Сега, когато имаме такава визита, се търси обратната реакция. Не, нищо подобно. Напротив, изключително добър диалог. Казвам го вече няколко пъти. Никога не сме имали повече планирани мероприятия, отколкото през тази година съвместни с Съединените щати и с съюзниците ни от НАТО. Във връзка с миграционния натиск на южната ни граница, след днешното заседание стана ясно, че правителството ще предприеме неотложни мерки. Те предвиждат до изграждането на защитната ограда. Министрите на вътрешните работи и на отбраната в срок до 23 януари следва да предложат необходимите изменения и допълнения в подзаконовата нормативна уредба, за да се гарантира ефективното взаимодействие между ведомствата.